И здравейте на всички, аз съм БГ Крис и добре дошли в моя канал. Днес, както виждате, ще започнем една нова поредица на House Flipper. Ако ви хареса, не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите по един лайк и да оставите по един коментар, за да видя дали играта ви хареса и така. И дали искате още поредица на тази игра. Така. Първото нещо, което искам да ви кажа е, че играта е на италиански, защото на английски не съм много нати с английски, така че знам италиански и играта, ако има нещо, ще ви превеждам на италиански, защото го знам. Така, започваме нова игра и да видим сега как се играе тази игра, защото мен я намерих на 2 евро, я намерих и ми хареса страшно много. И я видях и си я купих и да ви я покажа на вас. Така, добре дошли в House Flipper. Това е игра, където ти позволява да купуваш, правиш и да продаваш къщи. За момент обаче трябва да се задоволяваш с това. Можеш да се обадиш на твоя офис чрез лаптопа, което ти е в центъра на командата, нещо такова се превежда. Така, това е трябва ни е къщата, бригадата. Така че виждаме, че има доста буклуци. Така. С таб трябва да си отворим таблета, обаче аз не мога все още, защото нямам тия права. Имаме 30 000 долара. И както виждате, графиката е доста яка. Това е нашата къща. Сега ще я разгледаме отстрани. Да, типична малка къщичка, в която ние ще живеем, така да се каже. Така, добре. Нека да почнем да изчистваме буклук отпред. И майко, това ли е нашата къща, бе? Леле. Майко мило. Добре. Това не е банята тук. Майко, каква гнусна баня. Тук имаме мивка, имаме такова, всичко имаме. Контони, мотони. Значи това не е така. Това ти е компютъра. Тук ще можеш да взимаш мисии, да купуваш къщи и да се предвиждаш чрез тях. Не можеш още да си купуваш къща. Обаче, когато ти дойде първи имейл, можеш да приемеш твоя първи имейл. Така че натискаме да видим къде. Ето. Тук са ни съобщенията. И този е от Сара Адманти. Сандра Адманти. Така. Добър ден. Искам да си наема работници за моята къща. Защото моя бивш приятел за да ми отмъсти е направил мазъл в къщата и ми е взел радиаторите, така. Според мен липсват някои неща. Ако може да оправите къщата и да сложим си радиатори, не знам. Добре, нека да започваме. Да видим сега какво е направил нейния бивш приятел.
А пък защо я е взел това? Радиаторите много странно. Интересно. Така. Аплодисменти, вие отключихте този инструмент. Добре. Значи имам инструмент за почистване. Майко, какво е това, бе, брат? Майко... Каква е тази кочина тук, бе? Вие какво сте правили тук, бе? Били ли сте се, бе? Какво сте правили? Какво сте фърли? Обърнати столове, кенчета, то да не се напива, бе. Добре, нека да... Добре, преди това, нека да дигнем тия столове, че като гледам каква е бъркотия тук направо, не ми се мисли какво е ставало тук. Кенчета, то сигурно е боиствал яката, така че... Добре, нека да почистим направо. Така, почистваме. Много е странен този моб, че мога да почистя навсякъде. Не е като, примерно, ще е интересно, примерно, да след... по някое време да мога да го изчезвам, да го изцезвам, не мога, това моб, обаче, добре. Значи, отвори си таблета и можеш да имаш такова. Аз казах тия. Ох, не ми идва думата, ако се сета ще ви го кажа. Какво тръгна да казвам? Забравих си мисълта, нищо. Нека да почистваме тук. Значи отстрани имаме да инсталираме един радиатор, който нейният бивши е взел. Но преди да го инсталираме, искам да оправя малко тук, защото е пълна кочина. И така, тази ваза да я дигнем да сложим на масата. Малко да се отворим прозорците, да се проветри малко. Така, този телевизор искам малко да го махна. Това искам малко да го наместя така. Леле, майко, тук е ставало мазал, не искам да знам какво е ставало тук. Добре, тая маса обаче искам да я сложа отпред. И тук. Тая ваза ще я сложа тук. Тоест, то го слагам, го завъртам и го слагаме така. А пък другия ще го сложа тук. До другия. Така. Оп, и тук да го... майко, къде е абсорбатор са го сложили, бе? По-нагоре не можахте да го сложите. Добре, слагаме чайника ето тук. Или не мога да го сложа. Добре, слагам го тук. И с първата къща, с първата това сме готови. Отиваме към спалнята. Ой, тук е ставало нещо. Какво е правил нейния бивш, само те си знаят. Добре, взимаме да почистваме това легло, че сигурно тук прасета са били, не са били хора. Така, да, с таблета може да си направим момент само. Така. Отиваме в магазина и пишеме радиатор. Ето този, майко, $44, това е много скъп радиатор, бе, човек. Добре, аз не мога ли го правят някакси от тук? Ето така. Добре. Завъртаме. Знам, че изследва House Flipper 2, но... доста... беше интересно, имаше повече работа. Имаше и виждах, че беше излязъл много DLC. Така че... в скоро време може да си закупя DLC-та. Маля, банята кървища, майко мили, кървища и глупости. Маля. Добре. И ми направихме всичко. Обаче аз искам да го да го правя още малко. Нищо днеска не мога да говоря, не знам защо. Добре, натискам Enter и ще ни заплатят $785
долара, 1000 долара. Така че приемаме. Супер! Това е доста яко, така че отиваме към следващата мисия. И ето ни тук в втората къща. Този път ни карат да изчистиме на пича гаража, защото е бил в ужасно състояние. И така като гледам е напълно прав. Тук е влизам с гуми, излизам с гуми, напред просто е пълно мазало. Така че отиваме, т.е. почваме да чистваме. Майко. Колела, гуми, майко, то с не може ли си продава гумите, бе, човек? Добре. Еми, направо да почистваме и... Мале. Пич, ти сам не може ли си го правиш тия работи, бе? Трябва да викаш чистач. За да ти оправя мизерите тук. Добре. Взимаме мопа и почваме да почистваме. Защото тук не знам какво са правили и как са излизали или са влизали, но имаме achievement. Че можем да си вдигнем малко умения. Т.е. уменията. И сега ще видим какво умение са ни дали. Така. Тук може да виждаме малките неща, къде е мръсно чрез мапа. Тук може да почнем да почистваме малко по-бързо с 25%. А тук може да направим повече, нали, по-дълго, т.е. по-хубав да ни е мопа, да му почистваме по-хубаво, така че не знам. Мисля да направя тоя, да мога да почиствам по-бързо и имам още една точка, която мога да я дадем за да ни е по-хубав мопа. И както виждате, мопа ни стана доста по, така да се каже, добре. Тук да почистим на пича нещата. Аз тук не знам дали мога да преподреждам. Я да видя. И ако мога да ги подредя, ще е доста яко. Супер, мога да му ги подреждам, така че ще му ги подредя малко. Тук и това имаме да... Те тук ще му ги сложа ето тук. Това е crowbar. Маля, аз как ги подредих, просто... Добре, сега ни кара да почистим и прозорците. Майко, това е доста тегавичко. Маля. Вие пишете ми долу в коментарите дали искате да параме малко да има втори епизод. Те с колела искам да ги преместа малко, защото така легнали ме дразна доста. Така едно тука. И другото е тук. И тук свършваме, така че натискаме и ще ни заплатят 476 000 долара. Да видим сега каква ни е следващата задача. Ето ни тук в третата къща, където трябва да слагаме радиатори. Имаме по един радиатор да слагаме, така че почваме да слагаме радиаторите. Тук така. Почваме да ги слагаме.
тук чуваме да ги... Добре, един е готов. Сега да видим къде е другия. Мисля, че ето тук. Да. Тук трябва да сложим нещо друго. Мисля, че... да, мивка трябва да сложим. И ще сложа най-обикновената. Така че... Доста ме кеф играта, защото съм гледал туториали на новата House Flipper и тия работи в House Flipper ги няма, което е нали, малко тъпишко, но пък има доста интересни работи в другата, които са добавили, но мен си ме кефи тази, защото така може, примерно ако нещо е нещо по-информативно, нали, тази игра и може и вие нещо, ако има нещо смислено, нали, ако има нещо интересно, дето може да се направи, вие да го научите. Тук слагаме такъв радиатор за, не знам как се казва на български, ние ще го кърсиме радиатор. Нещо полезно, ако има в тази игра, което и в реалния живот да е така. И някой да не знае, примерно как се монтира мивка или нещо подобно. Не знам дали това нещо е свързано с реалния живот, така че слагаме последния радиатор за този епизод. Така. Правим така и свършихме си нашата работа, така че натискаме Enter и получаваме $813 парички. Така че до тук мисля да приключим с този епизод. Първи епизод, така че ако ви хареса, пращайте лайка, абонирайте се за канала и чакам вашите коментари долу дали ви харесва поръчката. Пък в другия епизод може нещо да почнем да си правим по нашия апартамент. И така, аз бях BG Крис. Надявам се видеото ви харесало. Чао, чао и до следващия път.